Криси, Дани, днес е време за танци. Именно за това ние се намираме тук в танцовата школа на Раул Торес. Здравей! Много ми е приятно, че си наш домакин. Как си? Добре съм. Здравейте. Какво е танца за теб? Поред мене, танци за мен е като здраво, като живота, като въздух, че хората трябва ще диша и издишвам. Ще тази механизмо на тялото, като биомеканика. Тялото върви като трябва всеки ден и хората излязан и превиран, спортуван. Под мене танци е цялото живо, нещо уникално с човек и момичета. Можем ли да кажем, че ден на танца е всеки ден? Примерно, това е нещо, че не трябва да спира. Всеки ден трябва да спортува, всеки ден трябва да танцува. И, примерно, аз танцувам всеки ден. Спортувам, правя упражнения, класически балет. Сега, преди че вие пристигна, аз ме разтрягам малко и упражнение класически балет. Сега какво, това е хубаво с тялото и всеки ден има купон, всеки ден има бачата, всеки ден човек трябва да има добре настроение и всеки ден винаги има здраво. Да, ма ти танцуваш перфектно. За какво тренираш всеки ден? Примерно, вече аз не съм младо човек. Моето рожден ден бях преди 21 петъка. И може би изглежда като младо човек, като хората красиви, такива нещата. Аз заради това винаги професионалиста не трябва да спира тренировката, заради тялото, заради реакция. Заради какво винаги излизам много хубаво танцор и ние като професионалиста трябва да върви с време. Ако аз мисля, че всички наред, друго танцор, ново, младо, те ме премести и това аз не искам. Аз винаги искам, че усещам като младо, като време. Сега в 2013 продължава тази време, излизам ново и ново и аз като танцор не усещам на колко години аз има. Усеща, че винаги трябва да изглеждам като трябва. Добре, кое е важно за хората, които си мислят, че не могат да танцуват? Как да се отпуснат, как да започнат? Примерно, важно за хората, че мисли, че не могат да натанцуват, трябва първо има добре настроение. Се раздавам, всички раздавам без предизвик, без нищо. Отивам на едно заведение и там, примерно, покарана приятелка, друго нещо. И започна да танцувам, не мисли, няма сарамува. Какво ти има, какво усеща ти в тялото? Енергия, когато усеща музика чакарака, музика народни танци, латино музика сега е много модерно. Давате, пия и танцува надясно, наляво. Ако не хванеш надясно, наляво. Няма значение. Може сакарака, може вале, може брейк данси. Ти можеш ли кючек да танцуваш? Аз съм по-добре ученик на Малина и на Зи. Браво на теб. Добре, какво ще покажем на нашите зрители сега заедно да им покажем, че не е трудно, ако искат вкъщи да потренират някакво движение, което като отидат и на дискотека и навсякъде се забавлява да могат да го изтанцуват. Добре, примерно има движение, че ние винаги използваме дискотека, когато хората са ползвани на танцува, като тази движение. Лесно, като сега има различно стило, като зумба, фитнес, обаче ние го направя като анимация. Има надясно, наляво, наляво и преместе посоко. Пак надясно, пак наляво, назад. И пак там, и продължава. Къде в дискотеката ли ще танцуваме така? Много хората само надясно, наляво, после там, ела примере, там, излиза напред. И напа, и малко напред, и назад, и малко правя апата. И ти малко таза, дава шакарака, дава, като усеща. Както го усещаш. Ма така така ако започна да танцувам в заведението, ще ме помислят, че не съм добре. И хората
Ако има тази такива желание, танцувам и тялото през цялото време прави движение, че може би тя никога мисля, от те не мисля, че го направя. И един момент има едно приятел, може би сега имате с такива критика камера, те са пише. И после те каса, гледайте. Те види, и той, ако е момчета, не, аз не съм така. Ако е момичета, аз не мисля, че аз съм преслава. Разбира ли ме? И когато ти усеща, ще мога. Примерно, хубаво. Това е лесно. Надясно, наляво, после напред, наса, дава, раката, чака, това е, чака. И елементарно. Да. А тези танците, които са нещо румба, салса, те много ли са трудни? Примерно вече румба има различно стило румба, кубински румба. Ще аз танцувам кубински румба, това е трудно. Обаче нищо не е трудно, когато ти искам, ще направя нещо ново. Отивам на школата, моята школата тук, Академия Тропикана, и малко по малко тренира. И ти слизам. Не е трудно. Ако танцуваш самба, не мога да отидеш в заведение да махаш ръцете. Обаче може, всички може, ръцете нагоре, надясно, надолу. Само, че има желание, може. Като може, примерно самба, има различна самба, има самба на Бразил. Разбира, обаче всички самба на Бразилия, спорни самба, сега използваме много предаване като Денси Лестали и друго нещо, хората може, само трябва да има желание. И постоянно. Самба, самба, самба и може. Не е толкова лесно, аз не мога да го направя. Не, това Мисля, че тангото е по-лесно. Танго, да. Танго ти може, така, танго. Примерно, правя така, отивам там, дава. Там, гледайте главата там, и краката. Дава. Една подружка, една въртение, разбирам, и се отваря. Ти мога да душава да си лестал. Може, аз трябва да тренирам. Ще ми хареса да почна и аз да тренирам. Това е. От колко време танцуваш? Аз, примерно, танцувам от малко. Много малко. 6 години, 5 години. Ме занимавам, събувам да правя движение. Ще аз видя по телевизия, когато първи път видя по-добре е звезда, Майкъл Джаксон, сега почива. И не мога, ще ме контролира тази енергия. Правя па, танцува брейкданс. Кинг, бум, кинг, па, И, примерно, събувам като танцор на улицата, стрит танци и такива нещата. После, като професионал, класически балет, къде аз преди работи в голяма компания кубински, Тропикана. И това, от малко винаги танцува. Не мога да спира на танц. Живота, енергията, всичко е танц. Живота, енергия, корема. Моето корема. Перфектно корема. Моето корема. Не мога да спира. Това е моето дрога. Танц. Аз понеже харесвам Майкъл Джексън и винаги съм искала да мога да имитирам някое негово движение. Ти можеш ли лунната походка, нещо да ни покажеш, да научим и ние? Да, примерно. Ти con тази, la луната, паса така. Правя наса и тази така. Браво. Тази наса и така. Тази наса и така. И после, когато ти може, опа! Далече съм от Майкъл Джексън. Обаче, откъде ти учи това? Ти си по-добре, че аз. Не, харесвам Майкъл. Аплодисменти, страхотна. Благодаря. Браво. И какво да кажем на хората? Танцувайте, забавлявайте се с музика и танци. Хората, аз съм Раул Торрес от Куба. Живея тук 14 години. Всички ме познават. Аз обичам България, различно предаване. Вик данс и да знам по-нататък какво. Аз искам, всички давам голямо мнение о съвер. Голямо съвер. Танцува, събравлявам се. Сега идва накрая година,
излизам улицата, отивам на заведение, пия нещо, танцувам. Това е хубаво с салсето, е здраво, всичко. Винаги преди спа, чесън. Сутринта, лимон, джинджифиго, водата, полено чай. И видя, всички вратата отваря и се чувам винаги като 18 години. Страхотно. И сега за финала на нашия разговор, така да ни потанцуваш, аз ще погледам. Мисля, че опитах достатъчно. Ти потанцувай. Да, сега танцувам и раз, два, три, пет, шест, седем, осем, раз, два, три, пет, шест, седем, осем, раз, два, три, пет, шест, седем, осем и раз, два, три, пет, шест, седем, осем, чум, чум, хоп, чум, ха. Танci es lo ideal para la vida. Страхотен си, благодаря ти. Благодаря ви. И аз ще застана в поза. Дава. Тя е страхотна. Чао! Чао, танцувам.